GoPro навигация. Що? Що? Изпри... Що, те ли се движиме? А? Що да я спреш? Той е тук в тази посока. Той не дава с метро. Дистрикт Съркъл, Дистрикт Съркъл. Не, не, не ще метро. Бус, бус. Търси само бус. Бурши, извади ли някои бурши? Една номер искаме. Един номер на бус искаме. Бурс. Е? Мисля, понеже се сближим и той не може да се така. Тук минава само 40 номер обаче. Нищо. 0.11 до 40 и след това пеша. 40 и след това 148. А, така. Значи като излезем 148 ще го хванем него. Сега сме на 40. Браво. Това искам. Само че чакай да видим как ще излезем. Ще... Сега ще гледам спирките, не се притесняй вече. 148 е тук, пише на спирките номерата. Следно 148 търсим.